Здравейте в нови епизод на Green Digi Hub, първия за 2026 и с мен е Милена Терзиева. Днес ще си говорим за един така доста интересен стартъп, който тя има. Освен това, Милена стана наскоро и в Forbes 30 под 30, така че и за това ще си говорим. Но първо, можеш ли да се представиш накратко така с какво се занимаваш? Ти си студент в момента и да споделиш малко и за твоя стартъп. Да, разбира се. Първо благодаря ти за поканата. Знам и съм гледала колко вдъхновяващи хора са седели на този стол и за мен е чест аз да имам възможността да разкажа моята история и да вдъхновя дори един човек да опита. Аз съм Милена, на 21 години. От вече 5 години се занимавам с социално предприемачество и собствен бизнес. Студентка съм във Виена. И с това, което искам да ме запомни или да ме опознае аудиторията е, че аз съм много активен човек. От малка спортувам, това в мен е изградило дисциплина и силен характер, затова и никога не съм се отказвала. Обичам да пътувам, да правя контакти, да се срещам с приятели. Също така съм много мотивирана да науча всичко, което мога за бизнеса, за това как да развия собствен такъв успешно и да бъда в тези среди. Също така много обичам да пиша, като малка се занимавах с литература и си мислех и това, че ще е моето бъдеще, журналистиката, да бъда водеща или да пиша. Това беше единството, с което си мислех, че мога да се занимавам. Но след това аз така го казвам, едно съдбоносно решение да се запиша в паралелката в моето училище по предприемачество. И това обърна целият ми мироглед за това в какво съм най-добра и с какво всъщност искам да се занимавам. А ти от кое училище си завършила? Професор Иван Апостолов, английска част на гимназия и също така иновативно училище за предприемачи. Това е, между другото, много силна гимназия. Аз познавам, може би, 2 или 3 екипа, които даже 1 или 2 мисля, че ми бяха на гости. Билблис, между другото, ми бяха на гости, да. Така че явно това училище наистина, така да се каже, ражда много предприемачи още така от млада възраст. Ти споменаваш, между другото, че и спорт обичаш. Какъв спорт така си практикува? Много спортове са минали през мен. И аз така. Аз питам, защото просто аз обичам, да. Така е, но най-професионално и дълго съм се занимавала с тенис на корт. И всъщност това е много свързано с как дойде идеята за моя стартъп. Да, аз и това щях да те питам, понеже наскоро така и аз видях по социалните мрежи, че са те лиснали в Forbes 30 по 30. Всъщност какво реално представлява твоя стартъп? Моя стартъп представлява иновативен бизнес в сферата на социалното предприемачество и по-скоро продукт, много прост, може така да се каже, но с много важна цел, която наистина помага на хората и решава един глобален проблем. Продуктът ми се казва Solar Stickers, едни малки слънчеви стикери, които се поставят на пластмасовите бутилки за вода и индикират, когато водата в тях вече не е годна за пиене, защото е била изложена на пряка слънчева светлина. Всъщност тези пластмасови бутилки такива за еднократна употреба ли са или примерно от тези, които се продават примерно и в магазините за тя е многократна употреба, но пак с някакъв срок на използване и на годност? Да, точно. Тези бутилки имат срок на годност, но един път покажат ли се на слънчева светлина, самата пластмаса изпуска вредни микрочастици във водата и има проучвания, абсолютно е доказано, че човек може да погълне пластмаса колкото една кредитна карта, ако консумира вода от пластмасови бутилки, които са опасни. Аз веднага нещо така се сещам, имам чувството, че българите много често го правят като навик. Бидони, нали, с вода, такива от използвани, нали, при 10 литра. Много обичат да си наливат вода от чешма, нали, от планина и така нататък. Обаче точно това е, че не осъзнават, че една такава бутилка има някакъв срок на годност. Имаш и все пак представа горе-долу такава бутилка, всъщност колко пъти може да се използва реално?
Ами, един път покаже ли се на пряка слънчева светлина, тя вече е изпуснала и вече не е годна за употреба. И затова и тези стикери имат еднократен ефект. Един път стопли ли се бутилката, те променят цвета си и повече не се обръща пак в първоначалния си цвят и може да покаже на хората тази бутилка, дори когато е изнесена от фабриката, докато стигне до супермаркета, дали е била пренесена по безопасен начин. А добре, всъщност този стикер къде се залепва точно и така, колко бързо показва фактически? Първо, когато разработвах идеята си, знаех какво искам да покажа с стикерите, обаче всъщност не знаех под каква форма да бъде тази индикация. Първо си го представях да бъде нещо вградено в капачката. Обаче след проучвания разбрах, че капачката е най-сложния и най-скъпия продукт от цялата бутилка за изработка. И си казах, че там няма как нищо да бъде вградено или да бъде поставено от чужда компания, не от фабриката, която си ги произвежда. И затова си казах, хайде да помисля по-рационално, нещо лесно. Все пак аз, когато създадох стартъпа, бях в 11 клас. Не съм имала нито много знания, нито много ресурси, само един проблем, който бях много мотивирана да реша. И си помислих какво е най-лесното нещо, което мога да измисля и да създам, и това беше стикер. И направихме много прототипи, много проучвания в лаборатория, по какъв начин, защото има и една специфична температура, при която бутилките стават вече негодни и пластмасата се разгражда във водата. И успяхме да направим първи прототип, който наляхме топла вода, видяхме, че става. След това, като си казахме, че самата структура на стикера действа, вече го приложихме в реални условия. Оставихме няколко бутилки на прозорците на училището и след няколко часа, когато пластмасата се беше нагряла, веднага стикера променя цвета си. А в какъв цвят се отцветява стикера? В смисъл, какъв е химичният процес, за който седи тази технология? Да, самия стикер е във формата на слънце и сърцевината на слънцето първо е оранжева и след това, когато се нагрее, цялото слънце става жълто и индикира, че слънчевите лъчи вече са навлязли във водата. А ти спомена, че така този проект го смяташ като социално предприемачество. Защо го категоризираш така, а не примерно като стандартен стартъп, да кажем? Защото това е глобален проблем, който е здравословен. Ако погълваме наистина на ежедневна база тези пластмасови частици във водата, е доказано, че може да предизвика много здравословни проблеми. Както на деца, така и на възрастни хора, води до плешивяване, до стомашни проблеми, всичко, което може да се реши по много прост начин, но някак си никой не се е замислял и никой не е оценил нуждата от това решение все още. Добре, така, понеже и твоя стартъп покрива доста от така, политиките на Европейския съюз, мислила ли си примерно да кандидатстваш за финансиране или може би дори за някои акселератори на Европейския съюз или други програми всъщност? Как така виждаш бъдещето на своя стартъп? Още откакто станах най-добра учебна компания на България, си казах, че със сигурност тази идея има бъдеще и че за нищо на света няма да я оставя. Както повечето компании, които излизат от програмите на Junior Achievement, някак си лека по лека остават в миналото на тези ученици, защото тази програма се състоява точно в годините, в които ние като ученици сме най-заети, в 11 и 12 клас, и след това повечето от нас заминаваме да учим в чужбина и някак си не остава време да се насочим и да се фокусираме към идеите. Обаче аз си казах, че ще се фокусирам за тези 4 години в университета да направя всичко възможно, да събера всички възможни знания, за да мога след това по един много компетентен начин да представя своята идея на пазара. Защото още когато спечелих наградата, тя много бързо придоби популярност чрез интервюта, чрез статии и има бутилиращи компании, които проявиха интерес. Защото това и за тях ще е сложно да се интегрира, обаче след това ще бъде много голям плюс, защото ако влезеш в един супермаркет и видиш Solar Stickers на една
компания бутилки. Тя ще показва на потребителят, че тя е пренесла бутилките безопасно, че тя мисли за клиента и се грижи за здравето на потребителя. Тоест, тук сега ми идва, че всъщност ти искаш още преди реално потребителя да си е купил, тоест соларния стикер да седи на бутилката още докато произвеждат самата вода. Да. Реално това е идеята. Което, между другото, е наистина много добра идея. Не се бях замислил. Тоест, аз си го представях едва ли не, аз си купувам стикера и го залепям на бутилката. Но ние не може да знаем те дали не са замърсени преди това при доставката на бутилките до супермаркетите. Така че това е целта ми, да се колаборирам с бутилиращите компании, откакто излязат от завода, бутилката да бъде защитена. И си казах, че ще събера всеки възможен опит, който мога, акселератори, контакти в университетът ми, така че да мога не като просто ученичка с една учебна компания, като бизнес завършила студентка с вече опит и знания, по най-добрия начин да презентирам бизнеса и компанията си след година и половина. Значи ти, така да се каже, всичко на всичко вече колко години вярваш и преследваш тази идея? 5 години. 5 години, да, за което браво за постоянството, защото между другото наистина си права. Това не е само за учениците по принцип, но много хора така една идея хващат я и дават ти шанс, примерно около няколко месеца и я забравят. Наистина една идея трябва просто така да отлежи, така се каже, 1-2 години. Добре, ти през това време участвал ли си в други, примерно такива подобни обучителни програми? Така и в университета всъщност има ли си възможност в някакви класове и програми да пробваш идеята, да получиш фидбек? Когато още първия път стъпих в програмата на Junior Achievement, аз се влюбих в този процес, да бъдем активни още от ученически години, да развиваме финансова грамотност и това как един бизнес се заражда от нищото, от един бял лист и само след една година можеш да презентираш пред жури или пред комисия една завършена идея. И след като завърших моята програма и спечелих, бях на европейски кръг, представляваща България на форума Gen E за предприемачество към Junior Achievement Worldwide. След това бях от друг отбор, също от училище, на един хакатон от Софийска община с друга идея, но спечелихме награда на публиката, също с много иновативна идея. След това, когато завърших, пък станах ментор на следващи учебни компании от моето училище. Също бяхме на програма за изгряващи звезди в Литва. Също представлявахме България. Също взехме няколко награди от много голяма конкуренция и може би когато излезеш на европейско ниво, виждаш всъщност колко много иновации има и може да се замислиш, че младите хора наистина се грижат за бъдещето ни, наистина им пука в какъв свят ще живеем. Също така в университета, в който преди да замина имах страх, че тук съм вече изградила себе си, показала съм на какво съм способна на много хора. И там отиваш и си никой. И за мен това беше много страшно. Обаче също така бях и много мотивирана, защото аз вече знаех какво искам да правя и в какво искам да вложа целия си потенциал. И си казах, и тук ще се докажа. Не е невъзможно, няма нищо невъзможно. Ще покажа идеята си, ще покажа какво обичам да правя и вече почти всички професори от университета ми знаят аз колко съм амбицирана да презентирам, че много обичам да го правя. За втори семестър подред, сега когато се върна във Виена, ще имам лична презентация като лектор на друг клас и ще разказвам точно за идеята ми и мога да кажа, че и там вече ме дават за пример, че за всичко има време. Никога не може на млад човек оправданието му да е нямам време за каквото и да е. Време има и ако си достатъчно мотивиран, аз в един ден мога да разработвам бизнеса си, да посещавам лекции, да имам лекция за моя продукт в университета ми, да тренирам, да създавам контакти, да се видя с най-добрите ми приятелки и също така да си взимам изпитите с отличен успех. Така че това е един от призивите ми, че ако има желание, наистина има начин всичко да се случи.
Аз даже мисля, че това е така един позитив фидбак луп, в който, както го казваш, нали, всичко е до някаква степен свързано, нали, това, че учиш за нещо, което знаеш, че ще ти помогне в бизнеса и това допълнително някак си, как да го кажа, ти дава енергия и мотивация и те вдъхновява и така нататък. А всъщност, мисля, че ние не споменахме ти всъщност какво учиш и къде и ти също ми спомена така преди интервюто, че искаш в България всъщност, след като завършиш да се реализираш, което е така много наистина мотивиращо. Аз уча в Виена, в Австрия, в Webster Private University, международен бизнес и менеджмент. Специално също, която много стриктно си подбрах, защото си представях какво ще ми е най-полезно, когато взема тези дипломи и се върна тук, с какво мога най-добре да представя себе си и какви знания ще са ми най-нужни, така че да развия Solar Stickers. Вече съм трета година, имала съм много полезни предмети. Мога да кажа, че университетът ми е страхотен пример за това как практиката е изключително важна, дори в обучителния процес. До сега съм имала предмети като бизнес, право, като статистика, икономика, също така презентационни и лидерски умения. От всичко, което един бизнесмен ще има нужда, аз съм минала през тези предмети и най-важното е, че всичките ми професори идват от бизнеса. Не са просто лектори, а са хора, които след работа идват и наистина ни разказват за техния личен опит, идват от техните офиси, от техните компании и много добра база с контакти може да събереш след това, дори преди да си завършил. А ти така и по-рано спомена в началото на разговора, че преди това си мислила да се занимаваш и с писане, имала си интерес към тази тема. Аз, понеже и аз така през годините съм обичал да се занимавам с такива артистични дейности, така да се каже. Какво ти е било интересно да пишеш първо и второ, мислиш ли така сега също да го развиваш тази част от уменията ти? Да, аз винаги съм била артистична личност, винаги съм обичала да говоря пред публика, да имам изяви на сцена, също така да пиша, да танцувам, също съм спортувала през целия си живот. Винаги това е била неизменна част, аз и до ден днешен го правя, не само в университета, записвам свои мисли, пиша каквото ме вдъхнови. Но мисля, че това също може да се интегрира по някакъв начин в бизнеса. Ти трябва да можеш както устно, така и писмено да опишеш своите идеи, да можеш писмено да мотивираш хора. Както знаем сега в социалните мрежи са най-големите канали за разпространение, както на опит, така и на реклама на твой продукт или на себе си. Така че мисля, че това са качества, които много добре могат да ми бъдат полезни в бъдеще и никога няма да спра да се развивам във всяка възможна посока, в която мога. Абсолютно, това е много важно и те насърчавам, защото често казано, когато човек пише, изгражда умението да разказва истории, да по някакъв начин все пак да влага и душа и сърце в това, което, така да се каже, създава. Според мен това се пренася наистина и в правенето на стартъп и в бизнес. Защото истината е, че трябва да вложиш така някакъв вид, дори сторителинг, ако щеш в твоята идея. Нали, ето ти, примерно, разказваш за твоите стикери, нали, то е просто цял сюжет, ако щеш. И по този начин изграждаш връзка с така хора, т.е. с клиенти бъдещи или с team members или... така че наистина това е много така важно умение и те насърчавам. Добре, какво би казала на други млади хора, които колебаят се, имат някакви идеи, чудят се да се занимават ли с предприемачество, с какво би ги насърчила да тръгнат по този път? Бих започнала с това, че през всичките тези 5 години в съзнанието ми винаги е бил любимият ми цитат: само смелите стават велики. Да. Ако не опиташ, никога няма да знаеш дали нещо ще бъде успешно или не, но също така да се провалиш никога не е страшно. Особено ако имаш приятели или близки хора, които могат да ти подадат ръка, да те окуражат отново да станеш и да продължиш.
но особено за младите предприемачи не е страшно бизнесът ти да не провърви, идеята ти да не е успешна. Света е толкова голям, с толкова възможности, че може да оставим една идея, на следващия ден да ни хрумне нова. Света е толкова хубаво място да се развиваш, можеш да пътуваш, да откриеш себе си. Това също според мен е една много важна част. Всеки да познава първо себе си, преди да тръгне да опознава света, защото това да отидеш да учиш, примерно в чужбина някаква специалност и да видиш, че това не е твоето, също не е провал. Ти си отишъл, видял си, осъзнал си, че това не е твоето и продължавай напред. Ще намериш твоето. Винаги има нещо затъгала, което не знаем в момента, но очаква точно нас. Мога да кажа, че също няма невъзнаграден труд. Аз съм горяла в моята идея и все още горя и най-вероятно няма да спра, докато наистина не видя Solar Stickers в супермаркетите. Когато се трудиш, винаги някой ще забележи това, което си постигнал. Аз мога да кажа, че през собственият ми път не съм си представяла, че ще ме потърсят от Forbes 2 пъти за моите скромни 21 години, да ми кажат, че аз съм добър пример и искат да бъдат първата 18 годишна и с мен да започне нова рубрика. Това за мен е много ценно, защото аз мога по този начин да служа за пример, че няма нищо невъзможно. Дори допреди няколко месеца да си мислила, че може да се занимаваш само с журналистика, когато си кликнал с твоята идея и с нещо, което наистина те прави щастлив, можеш да постигнеш каквото си пожелаеш. Другото, което също виждам така и при тебе е, че примерно да кажем ти не се занимаваш с химия, но идеята ти примерно е свързана с... Тоест, според мен няма значение така да се каже липсата на знание или опит в някаква област, защото ако имаш наистина въображението, мисля, че можеш всяка идея реално да се реализира. И това често го срещам при доста предприемачи, че просто идва им някаква идея и ресурси се намират. В смисъл, намират се приятели, които да ти помогнат и изобщо производители и така нататък. Така че мисля, че наистина това е много добра посока. Щях също и да те попитам и така дойде откъде черпиш така вдъхновение и мотивация? Някакви филми, книги или нещо, което така те вдъхновил да се занимаваш с предприемачество или в момента продължава да те вдъхновява? Според мен средата е много важна. Къде попаднеш, сред какви хора, на къде се насочиш също така. В моето училище много важна част от това на къде ще тръгна бяха моите учители. Защото всеки един учител в моето училище вижда студентите, учениците като личности. Никой не е просто един ученически номер в системата или просто едно дете, което трябва да бъде изпитано. Към всеки се държаха като отделна личност и се опитаха за тези 5 години, в които сме в гимназиалния ни етап, да разберат в какво сме най-добри, да ни подтикнат да се развием точно натам. И когато моите учители видяха, че аз обичам да бъда на сцена, ме направиха водеща на училищните тържества. Като госпожата ми по литература видя в моите домашни, в тестовете, че мога да пиша, ми предложиха да бъда редактор на училищния вестник. Към всеки подхождат просто с такава любов, че да могат наистина да вникнат в какво детето иска да се развие и да му помогнат. И мен много ме мотивира това, че те ме насърчиха. Аз не съм добра по математика и никой никога в училище не ми е казвал: сега ще седиш по 5 часа и ще решаваш задачи, докато не станеш на нивото на останалите. Аз винаги съм искала да бъда най-добра във всичко, но е много важно да знаеш в какво може по-лесно да ти се получат нещата и да се развиваш натам. Мен ме мотивират моите родители, които още от много малка са ми давали свободата да избирам това, което ме прави щастлива. Никога не са ми казвали: ти ще спортуваш точно това или ти ще учиш точно този език. Всичко е било с свобода, но също така и с любов.
обяснявали са ми колко е важно да имам обща култура, водили са ме на театър, също така са ме водили на спортни мероприятия, да опитам от всичко в живота и да мога да видя кое всъщност е моето и какво искам да правя до края на живота си, защото има хора, които се ориентират и на по-късна възраст, на по-късен етап от живота си, но аз се радвам и съм много благодарна, че съм могла да видя много сфери, които са възможности за мое развитие, но успях да се мотивирам да помагам на хората по един или друг начин и да се развивам в това да създавам идеи, да вдъхновявам и да мотивирам и други хора да последват моят пример и да бъдат в полза на обществото, в което живеем. Абсолютно. Много ти благодаря така за вдъхновяващия разговор. Аз съм сигурен, че с идеята ти така ще успееш в това, в което си се насочила. Надявам се, колкото се може по-скоро да го видим, така, както казваш, в супермаркета. Това беше поредният епизод на Green Digi Hub. Може да последвате Милена в нейните социални мрежи. Аз ще сложа линкчета в описанието. И още веднъж много ти благодаря за вдъхновящия разговор. Аз също много благодаря и до нови срещи. До скоро, мерси.